Църковното предание твърди, че някои от най-големите светци на църквата са владели езика на животните и са проповядвали пред тях Божието Слово, но за съжаление тази хармония между хора и животни понякога бива нарушавана. Така стана и преди 3 седмици в България, а именно в Родопите. Сега вече жителите на родопското село Малка Арда могат да спят по-спокойно, след като късно с нощи беше отстреляна мечката, която преди около 20 дни, както ви казах, нападна жена от селото. След нападението Екоминистерството предприе мерки за защита на хората в района. Издадено беше и разрешително за отстрел на мечката. Мечката е отстреляна само на 200 метра от мястото, където беше нападната жената от село Малка Арда. Повече от седмица ловците от района са следили движението й. Най-накрая успели да я издебнат. Усетихме, че идва някакъв по-сериозен дивеч и след около 3-4 минути се появи мечката. Излезна от гората, стъпи на пътя и в един момент аз вече бях взел на мушка. В един момент усетих, че се обърна към нас, може би ни усети или ни подуши и в този момент направих изстрела. Убитото животно е мъжко с приблизително тегло 150 кг. Според експертите от Екоминистерството, това е същата мечка, нападнала жената и заснета от фотокапаните. Потвърждава ли го размерът на тялото и следите, които са впадали. Отстрелът на мечка е само една от мерките, които бяха предприети заради зачестилите нападения в района. Заложени са капани, за да бъдат уловени още 8 мечки, които ще бъдат преместени в други части на страната.